Здравейте, приятели! Ето, че наближихме и Коледа. Започваме от днес с всички онези чудесни предложения, които ще видите в моя канал. Ще бъдат изкушаващи, вкусни, но при всички случаи много лесни и бързи. Като тези вкусни кошнички, пълни с ябълково-канелен пълнеж. И така, започваме с пълнежа. Няколко ябълки нарязваме на дребни парчета, преди това обелваме, заливаме с сок от лимон, за да не потъмнеят и продължаваме напред. Малко ни ще разтворим с вода и ще оставим настрани, за да изчака своя ред. А ние се преместваме на котлона. Малко масълце. Ябълките скачат в тигана при него и целта е да ги поизпържим, докато омекнат. Но преди това ще им добавим малко кафява захар, защото тя ще придаде една хубава карамелена обвивка на нашите парченца. И докато ябълките се пържат, вие бързичко идете в долния десен ъгъл на вашите екрани и проверете бутона за абониране. Ако все още не сте абонирани, ако той свети в червено, натиснете го. Натиснете и камбанката, активирайте я, за да може YouTube да ви изпраща нотифика всеки път, когато качвам някое ново интересно видео. И така, да се върнем на рецептата. Ето видяхте, добавихме към края на пърженето нашето разтворено нишесте. Набързичко се сгъсти, стана карамелено-кремно, ако може така да се нарече. Прехвърляме в една купичка, малко фолио отгоре, за да не хваща кора, и оставяме настрани, за да изстине добре. А ние в това време не бездействаме, а се заемаме с тестото. Тестото в този път ще бъде доста интересно. На него италианците му казват маслено тесто, обаче монтирано маслено тесто. Защо? Защото се приготвя с миксер и на практика между частиците се вкарва въздух, което го прави страшно пухкаво, крехко и изобщо не се втвърдява така, както има опасност да се втвърди едно маслено тесто. В интерес на истината, после ще ви разкажа откъде точно намерих тази рецепта. И така, видяхте, разбихме за 4-5 минути маслото с яйцето, с захарта, пудра захар на всяка цена. Получи се доста пукава маса, след което към нея прибавихме брашното и нишестето. Нишестето пак по тази причина, за да се получи едно хубаво пукаво тесто. Продължаваме да разбиваме с миксера точно толкова, докато се смесят добре съставките. Ето така. Вече не се вижда брашно, което да не е поето от тестото, значи достатъчно. Остава само да посъберем на дъното на съда. И тъй като тестото, виждате, е много меко, много пухкаво, изобщо не може да се пипне на ръка, ще го оставим за около 1 час в хладилника, за да може да постегне и да боравим по-лесно. В това време ние ще приготвим съдчетата, тези малки алуминиеви формички, които ще намажем с олио. И ще поръсим с брашънце, за да не се залепват по-късно нашите кошнички. И така, тестото вече е достатъчно твърдо. Поставяме една топка в дъното на всяко съдче и с ръка, която преди това сме набрашнили, за да ни е по-лесно, започваме да оформяме дъното и стените. Трябва да получим точно една формичка с формата на кошничка, в която по-късно да има къде да поставим нашата плънка.
Приятели, преди няколко дни вечеряхме в един малък ресторант, закътан между хълмовете на Сорентинския полуостров. Една къща за гости, много приятно място с хубава градина. Градината вече не може да се използва, защото е ноември, така че седнахме вътре. Изключителни ястия, но най-много ми направи впечатление техният десерт. Точно това, което ви показвам днес. Заговорих се с сервитьорката, оказа се, че тя всъщност е собственичката на ресторанта и лично приготвя десертите. На драго сърце ми даде нейната рецепта и ето днес аз ви я показвам. Между другото, тук да ви кажа, не ми стигна плънката, затова добавих шоколад в 2-3 от кошничките. Може и така, може също и с сладко. Виждате, останалото тесто, което остана около 1/3 от тестото, оставих го да се поразмекне, сложих в един сладкарски пош с подходящ накрайник и оформих по този начин. След което веднага във фурната, 180 градуса, силно загрята, точно за 20 минути. Не ги препичайте, за да не станат твърди. И ето ни тук с нашия великолепен резултат. Поохладени и изваждат се без какъвто и да е проблем от формичките. Не ни остава нищо друго, освен да направим едно обилно напудряне с захар, с пудра захар. Вуаля, можем да сервираме. Приятели, надявам се, че и този път моята идея ви допада. Ако е така, подкрепете ме. Не забравяйте да поставите лайк под видеото, да го споделите с приятели в социалните мрежи, да ме последвате в страницата, едноименната страница Субективно за Италия във Фейсбук. Какво още? Да се абонирате, вече го казахме. И напишете ми коментар, па макар и само за един обикновен поздрав. А от мен, бон апетито! До следващата среща!